Това ли е градчето, дето е сърцето на Марица Изток? Града осезаемо се нуждае от промяна. Този град, както е тръгнал, ще остане без млади хора. Обидно е такава богата община да има такъв вид. Града изостана страшно много. Защо? Защото не се стопанисва правилно. Ножа е опрял до кокала, както се казва. Трябва нещо да се промени. Време е за истината в Раднево. Време е жена да застане начало на управлението в Раднево. За мен това не е политика, е твърде лично, защото това е нашия град. Маргарита трябва да стане кмет на Раднево, защото Раднево има нужда от такъв кмет като нея. На 25 октомври гласувайте за нас. Аз съм категорична, че отивайки в общината ние ще се справим и след 4 години аз ще стоя по същия начин пред вас, защото ще съм заслужила доверието ви. Време е да променим нещата, за да тръгне града напред. Аз ще гласувам с две ръце за Маргарита. Аз ще гласувам за Маргарита и умолявам всички мои съграждани да го направят, тъй като тя е най-достойната кандидатура за тази длъжност. Аз ще гласувам за Маргарита, защото искам Раднево да се промени. Направете го и вие. Искам да призова хората, които се двумят за кого да гласуват. Само да излязат на 25 октомври и да гласуват за Маргарита. Единствено ти можеш да се справиш с ситуацията в Раднево и хората ще ти повярват, убедена съм. Ние ще гласуваме за Маргарита. На 25 октомври гласувайте за Раднево.